Библия, Нов Завет, глава 3, Свето Евангелие от Йоан. Измежду фарисеите имаше един човек на име Никодим, началник иудейски. Той дойде при Исуса нощем и му рече: Рави, знаем, че си учител, дошъл от Бога, защото никой не може да прави тия чудеса, които ти правиш, ако не бъде с него Бог. Исус му отговори и рече: Истина, истина ти казвам, ако някой се не роди свише, не може да види Царството Божие. Никодим му казва: как може човек, бидейки стар, да се роди? Нима може втори път да влезе в утробата на майка си и да се роди. Исус отговори: истина, истина ти казвам, ако някой се не роди от вода и дух, не може да влезе в Царството Божие. Роденото от плътта е плът, а роденото от духа е дух. Не дей се чуди, задето ти казах, вие трябва да се родите свише. Вятърът духа, дето иска, и гласа му чуваш, но не знаеш отде иде и на къде отива. Те бива всеки го роден от духа. Никодим му отговори и рече: как може да бъде това? Исус му отговори и рече: ти си учител, Израилев, та това ли не знаеш? Истина, истина ти казвам, ние говорим за това, що знаем и свидетелстваме за онова, що сме видели, а нашето свидетелство вие не приемате. Ако за земни работи ви говорих и не вярвате, как ще повярвате, ако бих ви говорил за небесни? Никой не е възлязал на небето, освен слезли от небето Син човечески, който пребъдва на небето. И както Моисей издигна змията в пустинята, тъй трябва да се издигне Син човечески, да всякой, който вярва в него, да не погине, но да има живот вечен. Защото Бог толкова обикна света, че отдаде своя единороден Син, да всякой, който вярва в него, да не погине, а да има живот вечен. Защото Бог не проводи Сина си на света, за да съди света, а за да бъде светът спасен чрез него. Който вярва в него, не бива съден, а който не вярва, е вече осъден, задето не е повярвал в името на единородния Син Божий. Осъждането пък е поради това, че светлината дойде на света, но човеците обикнаха повече мрака, нежели светлината, понеже делата им бяха лоши. Защото всякой, който прави зло, мрази светлината и не отива към светлина, за да не бъдат изобличени делата му, понеже са лоши. А той, който постъпва по истината, отива към светлината, за да станат делата му явни, понеже са по Бога извършени. След това дойде Исус с учениците си в земята иудейска и там живееше с тях и кръщаваше. Йоан тъй също кръщаваше в Енон, близо до Салим, защото там имаше много води и отиваха там и се кръщаваха, защото Йоан още не беше хвърлен в тъмница. Тогава между Йоановите ученици някои иудеи възникна преперня за очищението. И дойдоха при Йоанна и му рекоха: Рави, оня, който беше с тебе отвъд Йордан и за когото ти свидетелства, ето той кръщава и всички отиват при него. Йоан отговори и рече: не може човек да приеме нещо, ако му не бъде дадено от небето. Вие сами сте ми свидетели, че рекох: не съм аз Христос, но съм пратен пред него. Който има невеста, младоженец е. Приятелят на младоженица, който стои и го слуша, радва се твърде много на гласа на младоженица. Тая ми радост, прочее, се изпълни. Той трябва да расте, пък аз да се смалявам. Който иде отгоре, той е над всички, а който от земята земен и като земен говори. Който иде от небето, той е над всички. И каквото и той видял и чул за него и свидетелства, и никой не приема свидетелството му. Който е приел неговото свидетелство, потвърдил и, че Бог е истинен, защото той, когато Бог е пратил, говори с Божии слова, понеже Бог не с мярка му дава духа. Отец люби Сина и всичко е дал в ръката му. Който вярва в Сина, има живот вечен. Който пък не вярва в Сина, не ще види живот и гневът Божий пребъдва върху него.